Александър Каракачанов заяви, че е решен да се бори срещу статуквото на сегашната политическа система. Основната причина, която ние искаме, е да поставим въпроси, които би трябвало да постави един президент. Президент, който в момента мълчи и се занимава единствено да се нагажда към великите сили. Ние считаме, че трябва да бъдат поставени въпроси към това, защо не се търси отговорност от това, че българския народ сега ще плаща за играта тука има, тука нема, която се разигра около нашата енергетика и за която ние ще плащаме милиарди. Защо не се търси отговорност за всичките далавери около банките и че банките се превърнаха в държавни институции, които грабят от хората. Всичко това са въпроси, които трябва да бъдат поставени от президента и от вице-президента, а те не се поставят в България. Затова ние имаме амбицията да поставим тези въпроси и считаме, че това е най-важното в момента в България. Телевизионният водещ Слави Трифонов пък внесе документи за регистрация на инициативен комитет в подкрепа на въпросите от референдума. Той ще се проведе заедно с президентските избори на 6 ноември. Това, което правим ние, даваме им тази възможност на уважаемите съграждани наши да изразят волята си. Ако искат, могат да го направят. Ето им един път, един начин, по който те могат да реализират своята воля. Това е без да правят революции, без да събарят парламенти, без да има насилие, по един коректен, законов път да отразят своята воля. Има тая възможност. Ако реши суверена, може да я наложи. Ако не иска, такъв е суверена. Трифонов беше категоричен, че няма да подкрепи нито една партия, независимо дали тя застава зад въпросите от референдума.